дошли в ден едно на нашите снимки. Отзада на пикапа съм качил Анди, Дани, Йоан, Мъци. Карам ги тука по чукарите, не знам как още са живи. И сега ни предстоят изпявания, после как ги нападат леопардите. Така че имаме бая работа. Ще се справим, няма къде ходим. Абонирайте се за канала! Тук сме всичките леопарди, че сме готови. Единствено чакаме то тъп дъжд да спре, защото ни прецаква тотално. Изглеждам като някой извънземно. Майко! Не дей, че тия лещи сигурно завъртяха 13 пъти в очите ми и сега направиха. Няма се оплакваш! Значи много ни е... Работен процес. Много ни е... Млъхни, че да мога да се концентрирам. Да, тук сме на Малдивите, температурата е... Монако! Тази нощ ще сме животни, няма да сме примерни. Късам всички етикети, догоре ми си пи. Инстинкта ми пробуди, а плячката си ти. За всички драми забрави, не чакай, просто ми звъни. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още, още безсънни нощи. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още, още от твоите устни. Между другото ядох шапка. Знам, че звучи много странно, но а да. Дай ми още любов като от нощи. Аре да ви боря на сафари. И добре ли захапах шапката? Да, аз седа отзаде, зад камера, викам: Криси, дръжи тази шапка, захъпия! Захъпи шапката! Всички животи сме събрани, да се правим, да се правим, да се правим атахари. Аре това място да запалим. Е, сафари! Кой ти нападна? Едни готини жени. Запалите и жени! Разбрахте ли, че колкото повече пъти гледате сафари, толкова по-голям шанс имате да спечелите подписана тениска The Boxing Antelope от всички участващи в клипа. В момента на екраните пред вас са първите 10 победители от състезанието, но не се отказвайте! А ако стигнем 1 милион гледания, ще отключим още 10 награди. Успех на всички и приятно гледане! Още от твоите устни, дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още, още безсънни нощи. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още любов като от нощи. Аре да ви боря на сафари, всички животи сме събрани. Да се правим, да се правим, да се правим атахари. Аре това място да запалим, тука няма драми, чули мами. Да се правим, да се правим, да ви боря на сафари. Аре да ви боря, аре да ви боря. Да се правим, да се правим, да се правим атахари. Аре да ви боря, да се правим. Аре да ви боря, аре да ви боря. Да се правим, да се правим. Аре да ви боря на сафари. Огън съм, няма да ме потуши. И така, хора, приключихме снимки. Тук най-накрая станаха брутални, изглеждаме като вампири, не знам за леопарди, но вампири от всякъде, получи се уникално, вие как мислите? Топ! Топате! Ще стане брутално! Победихме дъжда, само май може би ни остава една локация, сега ще го решим като излеземе от тук. Минахме и през този забранен вход, на който пише стоп. Мисля, че тук не ни е място, даже има бутилка, която да ни го покаже. Ето на този стол, дай пет, дай пет, е така. Так! Искаш ли една ръка? И брат? Имаш си три! Имам си три в момента, така че... Ай брат, аз си хом! Ай! Дивят там! Газ, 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 газ! И с това приключиха снимките на ден едно. Утре продължаваме в студио, ботаническа градина. Ще се разцепим, ще правим цялата хореография вече на закрито, където ще може да се раздадем на макс. Добре дошли на ден две на снимки. Тук имам цял отбор приятели, добре познати, които се стараят да научат хореографията, улеснена версия, нали така? Не улеснена много. Не улеснена версия, горе отивам на зем танцорките и се връщаме обратно. Кадри, партии за сафари. Искате ли да ви водя на сафари? Искате, айде. Няма какво да правите, вече сте застанали.
Така, това е нашата импровизирана дискотека, защото нямаме пари да ходим на истинска дискотека, в TikTok не ни дават. Каква зебра? И с гащата на мама. Имаме още една зебра. И тук се крие още една зебра. И още една зебра. Някой не ни е казал дрес кода, усещам аз. Аз нямам пари за обувки, затова съм с чеки. Гориш като лист. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още. Още безсънни нощи. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още. Още от твоите устни. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още. Още безсънни нощи. Дай ми, дай ми, дай ми, дай ми още. Любов като от снощи. Ар, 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 да ви буря на сафари. Пара, благодаря ви пак. Аз трябва да се върши на танцул. Бойцър, бе! към ботаническата градина, където ни остават и финалните кадри на песента. Нямаме търпение да ги изпукаме и тях, защото сме супер изморени и потни, но ще се справим въпреки времето. Днес извадихме късмет, че ни сме на затворени локации и късмет, че ще се виждат неоновите лампи. Опа, полиция, чайте да скрия телефона. Добър вечер, господин полицай. Продължаваме напред, след като полицията не ни спря. И се включим след малко. Па! Вече сме в ботаническата градина. Се тъпваме нашето осветление. Много ли следя? Ами в момента снимахме един път цялата песен. Имаме я на общ план. Сега минаваме на близки кадри, защото тук в джунглата много нападат животните, съм дочул. И май един от леопардите ми е набрал и ще ме захапеш. Не знам откъде ще ми дойде. А, отляво ще е явно. Огън съм, няма да ме потушиш. Стихия съм, няма да ме укротиш. С мене си играй, бързо ще изгориш. Гориш, гориш, като лист. Огън съм, няма да ме потушиш. Стихия съм, няма да ме укротиш. С мене си играй, бързо ще изгориш. Гориш, гориш, като лист. Хора, изядеме един паяк. Изяд го ти. Ами да, Путин. Аре да ви боря на сафари. Всички животи сме събрани. Да се правим, да се правим. Да се правим атахари. Аре това място да запалим. Тука няма драми, чули мами. Да се правим, да се правим. Да ви боря на сафари. Аре да ви боря. Аре да ви боря. Да се правим атахари. Аре да ви боря, аре да ви боря. Аре да ви боря на сафари. И така, хора, завършихме и последния ден с Алексчето, която дойде да я преследват леопардите. Падна и паяк на главата, но мисля, че е добре. Попава се опита да ме изяде. Аз съм много, много разочарована от този паяк, защото аз ще го взям него, не той мен. Майко, това беше всичко от нас. Надяваме се behind the scenes видеото да ви е харесало на вас, колкото на нас ни хареса да го направим. Хареса този клип! Слушайте песента Сафари, обичаме ви страшно много и брррррр!